Здравей, Камене! Много се радвам, че си срещу мене. Тази пресконференция, която даде преди малко, възбуди у мене някои въпроси, които винаги съм искал да ти задам. Даже някои неща сега ми станаха по-ясни от това, което ти говориш. Разбира се, думата ми е за труда в нашата работа, за онова, което аз грешно съм те разбирал, когато говориш за комерциален театър и друг някакъв театър. Днеска разбрах, че чисто жанрово всеки си има своето място. Правилно ли съм те разбрал? Абсолютно. Защото до сега съм разбирал, че щом хората харесват, значи е добро. Но това не е така. Или ако малко хора харесват, не е добро. То може би много трудно да се дефинира кое е добро и кое не е добро, но аз основно исках да говоря за това и когато говорих за комерциалния театър, въобще комерциалното изкуство, имах предвид, че понякога човек, твореца, няма... Ние всички нямаме власт над бъдещето и не знаем какво ще стане, но той просто прави нещо, прави го от сърце и не се занимава в този момент на създаването, не се занимава с въпроса колко ще спечели от това нещо. И така е редно да бъде. Аз също, когато работя нещо, било то в театър или в някаква друга посока, аз не се занимавам с това колко хора ще го харесат, колко няма да го харесат. Аз гледам да го направя от сърце. Това, че после го харесват много хора, това мога само да съм щастлив от този факт. И че хората са готови да си платят билет, за да дойдат и да ме гледат, аз мисля, че това е съвсем нормално. Така както аз съм плащал скъпи билети за Боби Макферин, за Пако де Лусия и за Ауди Мелова, да, някои хора дават, други казват, това не ни харесва. Така е устроен света. Така, но в смисъл, ако направиш един паралел, онова, което има в твоята работа, говоря за моноспектаклите ти и не само, личи усилието на артиста, положения труд. Но в същото време, ако се събере една тайфа от 5 кинозвезди или телевизионни звезди, каквито ние сега имаме млади, които взимат някакво комерциално заглавие преди всичко, те имат много често същата посещаемост. И там не виждаш тези вложени усилия, не виждаш тази предварителна подготовка. Така е. Това е вече комерциалното в лошия смисъл. Да, съгласен съм. Но там нещата са, и слава Богу, така е устроен театъра, там нещата са предвидими. Защото когато благодарение на това, че си се снимал в един сериал, два или си станал популярен набързо и хората влезнат да те видят само заради това, а излязат разочаровани след това, нали? Възможно е да не излязат разочаровани. Разбира се, има изполучливи такива. И нека да е така. Колкото по-малко се разочарова публиката, толкова е по-добре. Но ако излязат разочаровани, те повече няма да се върнат. Така че, ето това е хубавото на театъра. Не можеш да излъжеш публиката. Дори да я излъжеш, това ще стане един път. И след това тя си го връща и няма да стъпи. Така, и покрай това стои въпроса и ти, Цветана, нарекохте това блато държавните театри. Мислиш ли, че там няма управие? На много места има държавни театри. Аз притеснявам се да изказвам моето становище, защото не искам колегите да ме... Не колегите, твоите колеги, артистите, нашите колеги са най-често потърпевши в това. Ти с нищо тях няма да засегнеш. Ние говорим за управлението на театъра, за опитите да се променя той като
държавна структура по начина, по който съществува? Ако трябва да съм максимално точен и конкретен, бих казал, че по-скоро блатото, те са в едно по-голямо блато, тези театри, и това е нашата система, която финансира въобще театралното дело. Аз мисля, че трябва да се промени статуквото на театрите, трябва да се променят съставите, трябва да се променят правилата. И тук само ще кажа, че не е, че няма пари. Има пари, но те се изливат не както трябва, не в каквото трябва. Има много лошо качество на театралните спектакли, има голямо разхищение и това хората от Министерството на културата го знаят много добре. Обикновено по света, с много примери, знаем, че има един национален театър, който е субсидиран от държавата, и останалите работят по някакви други системи, които са отдавна измислени, те функционират нормално. Не е ли възможно това да стане и у нас? Възможно е. Въпросът е да има политическа воля, защото аз съм за това. Политическа воля какво ще рече? Значи един министър, който може да каже: Народният театър остава национален театър, другите ще получават малка подкрепа от държавата, останалото му мислете. Така ли? Примерно да. Само че по света има хора, има намерени механизми, които могат да обезпечат останалата част от средствата, за да функционира този театър. А у нас няма такива. Как да стане това? Как ли? Виж, аз вярвам, че ние сме свикнали с това на всяка цена във всеки град да има театър. Така. Нали? Да. Въпросът е този театър колко го искат хората от самия град. Защото по мои наблюдения и по моя информация не навсякъде хората, градовете, са доволни от своите театри. И не случайно, когато софийски трупи обикалят и гастролират, имат много голяма посещаемост, хората ги харесват и така. Значи, хората не са глупави, те виждат, те вече се избират за какво да се дадат парите. И когато им показваш глупости, не казвам, че софийски театър няма, които пътуват и показват компромисни неща. Но нека да се направи една цетка, да се види къде наистина има нужда от театър. Защото ако няма нужда от театър, защо той трябва да съществува? За да взимат някакви хора заплати и за да правят премиери, които се гледат 6 пъти и падат. 6 е много. Аз веднага ще ти споделя. В Русе, като бях, аз съм говорил с русенци, когато се опитвах нещо да направя за този театър, говорих с русенци и казвам: защо не ходите на собствения си театър? Да. Защото казва, той прави едно и също, едни и същи лица, по един и същи начин играят. Това вече не ни се гледа. А като дойде Камен Донев или като дойде който иде театър, това за нас е нещо ново, това е театър и ние затова отиваме да гледаме там. Значи има нещо сбъркано в организацията на тази работа. Но веднага ще дам и друг пример, за което аз бях обвиняван страшно, казвам го просто защото това е случка, така или иначе. Аз освободих целия щат на сатиричен театър, като бях директор, и с всички подписах договори за всяко представление. И когато заплатата беше 200 лева, хората започнаха да получават по 700, 800, 1100, 1200, стигна Иван Бърнев, защото носеше репертуара и Христо Кърбов на театър. Обаче така, дойде следващото ръководство, върна щата и всичко потъна отново. Значи, като кажеш политическа воля, човека, който ще застане отпред и ще каже рязко каква ще е промяна, той ще го изядат моментално, цялото съсловие ще го изяде. За съжаление е така. За съжаление е така. И не знам как, т.е. не, че не знам, не виждам как и кой да е този човек, който да го направи. Който да се реши защото трябват крайни мерки, не че няма да стане. Няма да стане. Това не е само за театрите, това е и за здравеопазване, и за съдебната система, където нещата... Айде, там корупцията е по-жестока, доколкото това не е фаталното при нас. Но това ни връща назад, това пречи на България. Ето тези неща, като почнем да ги изброяваме, и то всичко като се струпа,
и картинката става ясна. Нека се върнем към тебе. На колко години ти започна да учиш народни танци? Аз започна да танцувам в 6-ти клас в основното училище. 13-14 годишен? Да. И танцувах до приемането ми в Витис 89-та година. Тоест, присъствал ли си професионално в ансамбъла, на баща ти ансамбъл? Да, танцувах доста, обиколих доста Европа. Бях приет и в хореографското училище тук в София. Но 2-3 месеца след това баща ми ме прибра, не ме остави. Просто явно му е дожалял да ме остави сам в София. Тогава бях малък, бях 8 клас, когато трябваше да дойда в София сам. Сега, Камен Донев вече е име, него го гледат хиляди. Можеш ли защото ти пишеш, можеш ли по някакъв начин в свои неща да посочиш пътя на младия човек на изкуството? Да му кажеш, че ако влезе с една басня един монолог във Витис, това не е всичкото усилие, което той трябва да проявява. Това ми е болна тема, която ти затова ти е загадваш. И на мене ми е болна. Зачекваш една болна тема. Това е за сериозността и най-вече посветеността на една работа. Особено когато говорим за театър. Това е едно изкуство, което обединява не само личните усилия, не само индивидуализма. Нали? Да, всеки човек гледа в себе си по някакъв начин. Всички сме така. Обаче, в театъра, колкото гледаш себе си, 2 пъти повече трябва да обичаш и да гледаш другия отсреща. Защото духа на театъра е партньорството. И затова не е редно младите хора да мислят за себе си. Те трябва да мислят за това как да се раздадат за другия, как да постигнат общия успех, как да... какво да кажа? Това е по линия, на което говориш, по линия на колективното изкуство, каквото е театъра. Аз говоря за личната подготовка, личната хигиена професионална. Тя е част от това. Аз вярвам и съм се убедил, че когато един актьор е наясно с своята задача в театъра, той самия и за себе си поддържа една перфектна лична хигиена и се грижи да е винаги на ниво. Те нещата са свързани. За мен големия проблем, голямото объркване дойде специално при нас в България. Нещата малко се смесиха с поп-фолка. Имам предвид следното. Така наречената това звездеене, тая известност, тази публичност, която дава телевизията, интернета. Младите хора, може би няма кой да им каже или да ги да ги сугестира, да разберат, че трябва да се търси същината, смисъла на едно занимание. Така както това е, ето точен пример, сетих се. Това е все едно един спортист, нали, примерно лекоатлет, да си мисли постоянно за това как ще се качи на стълбичката и ще му сложат медала и как знамето ще се вдигне и химна. Вместо да мисли за това днеска ще постигна този резултат. Ще пробягам толкова за толкова, пък после така. Ето, театър е това. Театър е ежедневни упражнения, ежедневно развитие, самосъвършенстване, а резултата той неминуемо идва рано или късно. Какъвто и да е. Отначало не е кой знае какъв. Постепенно. А сега пирамидата е обърната. И младите хора повече мислят сякаш
за края, нали? За резултата, за това вау, което аз го ненавиждам в нашия език, което навлезе вау, ама то за да станеш вау, преди това трябва да извървиш много дълъг път. Ти си ученик на Коко. Това е един от последните ни големи педагози. Да. Това, което всичкото го говориш, млади артист не трябва ли да го научи във Витис? Трябва. Да му бъде внушено, набито в глава. Да. Това случва ли се сега? Явно не. Аз нямам право и много да говоря, защото не преподавам на млади хора, не съм във Витис, но моите наблюдения отстрани показват, че явно не се случва. Да, и от резултатите, които има. Камене, можем много дълго да си говорим. Аз страхотно уважавам колегите, на които личи живота, отдаден на театъра. Мои примери са били Ицков, Инци, Русичанев. Това са хора, които живота им е минавал в това. И ми е много мъчно за това, че сега толкова рядко се срещат хора, на които виждаш резултата от усилията в подготовката, от труда, който е положен. И аз затова толкова те ценя и ти се радвам, защото виждам такъв човек, който, каквото ще да говорят, искам да ти кажа, не се дразни от това, че ти кажа, че си комерциален артист. Не се дразни. Не, аз не се дразня за мен, аз се дразня за това, че искат да наложат погрешно разбиране за изкуството. Това ме дразни. Ама това идва от хора, чието мнение за тебе не бива да е валидно. Така е, но все пак не знам. Желайте успех нататък във всичко това. Благодаря ти.